Време е да тестваме нови продукти заедно. Днес жертвата ще е NYX The Face Glue Gripping Primer. Миналия месец всяка инфлуенсърка на света правеше видео за тази основа. Слагат си го като лепило на лицето, размазват го, чакат 30 секунди и после просто си залепят неща на лицето. Това дали е така, ще разберем днес. И нямам търпение да го пробвам. За жалост, може би в момента не е най-идеалното време да го пробвам, защото лицето ми има алергична реакция. И нови продукти има възможност да не помогнат. Спокойно, нищо не съм направила, просто пих прясно мляко, а се оказа, че вече на тази възраст не мога да го метаболизирам. Вързвам си и косата, за да не се залепи за лицето ми. И ето го моментът на истината. Да го разклатя ли? О, много трябва да стискам. Окей. Не съм правила достатъчно упражнения за ръце във фитнеса. Мисля, че толкова трябва да е достатъчно, нали? Малко ли сложих? Пръсти или четка? Какво мислим? Не съм сигурна дали искам да цапам четка с това. Окей. Като хидратираща основа се усеща за сега. Добре, не ме дразни. В момента, в който го разнесох, усетих един ефект. Лицето ми буквално залепна ли? Сега е момента на истината. Ще се залепи ли това за лицето ми? Имаше малко. Имаше един момент, в който се задържа. Окей, време е за истинския тест. фондютена. Как ще изглежда отгоре? Изглежда супер нормално, както по принцип изглежда фондютена ми. На челото ми вече е изсъхнало. Трябваше много по-бързо да работя от това. Да, леко изсъхва твърде бързо. Не бях готова за това. Реших тук да си правим шегички, обаче трябваше да работя по-бързо. Окей, готови сме с фондютена. Изглежда окей. Ще свърша с остатъка на грима си и ще се върнем за присъдата. Окей, грима е готов и съм готова с присъдата си. Бих дала на тази основа едно солидно 7 от 10. Главно по моя вина. Супер трудно блендирах контура си кремообразния, защото просто изсъхна на момента. Така че мисля, че или не работих достатъчно бързо, или просто кожата ми е твърде суха за нея. Което е окей, не всичко е проектирано за мен. Грима ми изглежда и по-добре, но не изглежда очевидно зле. 7 от 10. Кажете ми в коментарите какво искате да пробваме заедно следващия път.